здравейте, казвам се Пламен Първанов. Състезател съм по бойни изкуства. Показвам страничен удар с крак. Използвам български термини. Във всяко бойно изкуство термините са на различни езици, в зависимост от това какво е бойното изкуство. Корейско, японско, тайландско, китайско, английски термини има. Аз ще използвам български, да съм по-ясен и да не се бъркаме с различните бойни изкуства и бойни техники. Бойните техники са едни и същи във всички бойни изкуства. Показвам десен страничен удар. Заставате в десен град, бавно показвам, вдигате крака от вътрешната страна на лаката, завъртате опорния крак, изпъвате и връщате. Забележете опорния крак. Как се завърта посоката на удара и се връща обратно на пръсти. Завъртането става на пръсти. Удар, връщате. И ръцете в гарда. Поменяте гарда. Тренирате и двата крака еднакво добре. И същото с другия крак. Забележете краката, завъртането на опорния крак, коляното се вдига, разгъва и връща. Удара идва отстрани. Обърнете гарда, сега ще ви покажа страничен удар с предностоящ крак. Вдигате отново коляното от вътрешна страна лакът. Завъртате и връщате. Отново задно стоящия крак, опорния крак, петата леко се завърта в посока на удара. Удар. Дигате, удар. Дигате, удар. Дигате, удар. И сега обръщате гарда, същото в обратен гард с десния крак. Казвам бавно, вдигате, завъртате, удар. Сега показвам комбинация между ляво, ляв и десен страничен удар. Ляв, десен, гард. Ляв, десен, гард. Ляв, десен. Върнете гарда, същото в обратен гард. Това е ляв и десен страничен удар. Здравейте! Днес ще ви покажа основен захват и превъртане на тонфата. Превъртане на тонфата в двете посоки. Спираме. Вижте. Спира се в китката. Спираме и връщаме. Спиране, връщане. Превъртане, смея промяна на захвата, отпускате и превъртате оптиката. Отпускате, превъртате.
като може и на страни. Въртене. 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 Въртаме с двете тонфи, отпускате, завъртате. Удар, връщ. Настрани, превъртаме настрани, само. Отпускате, завъртате. Удар. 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 Превъртаме на двете тонфи. Двете тонфи с спиране, връщаме. Едната, другата. Едната, другата. Едната, другата. Едната. Значи превъртането става тук, през китка, връщането, през китка. Удряте, връщаме. Удряте, връщаме. Удряте, връщаме. Управлява се от китката тонфата. Благодаря. Отхваме на усмици. Удари. Удари. Пускате, превъртате. Пускате надолу, превъртате. Пускате, превъртате от китката на страни. Пускате, превъртате на страни. Удряте. Покажа комбинации от удари с крака и ръце. Правите удари с ръце и комбинации прави удари с крака и странични удари с крака. Ударите, които показвам. Може да комбинирате с възможен начин. Сега ще ви покажа няколко примерни комбинации. Казвам Павел. Thank you.